Това е гениално създание, както Борислав казва на дядо Божи продукт. Това човек не може да го измисли. То е оцеляло милиони години. Много милиони години. И знае какво да прави. Никой не го учи. Няма изкуствен интелект там. То само знае, отива, върши си работата, приключва си живота, следващото поколение е така. Природа. Хората разбират, че трихограмата е алтернатива на другите средства за растителна защита. Т.е. препаратите от първа професионална група, които са химически, които Европейския съюз и Европейската комисия ги постепенно ги забранява, понеже те влияят негативно на здравето на човека. Да, колкото и да е странно, трихограмата наистина излиза, че е продукт на бъдещето и тя може напълно да замени повечето, да ни кажа 90% от тези препарати от първа професионална група. Химическите препарати, които използват земеделците, вредителите изграждат резистентност към тях. Те не могат да работят завинаги. Рано или късно спират, докато трихограмата работи винаги. Вредителя не може да изгради никаква резистентност. Това е алтернативата на всички тези химии, които досега са прилагани в природата. Значи, това е здравето на човека. Това е бъдещето на Земята.